Здравейте, хора! Аз съм ProGamer и това е Skyblock. И да, нека започваме. На вас, ако ви се играе Skyblock, може да си го стига. MCP Master. Звука ми се струва малко силен. Така че нека намалим звука си. То Пол е. Хора, ако не знаете, Пол е много лош. Пол, да, е много лош. Не минус едно блокче. Това е лошо, що ме минус едно блокче. И да, хора, смених се на 15.6, така че ако искате да ме каните на Sky, на някакви сървъри, мен ме приеха за една кандидатура на сървъра на Килофрада и аз затова си смених версията. Не само за това, защото на новата версия цветовете не се запазваха. Да. И не само на новата версия, на повечето версии нови. Ако се изтеглите, влиза един вирус, който прави така, че после да не може да си отварите Майнкрафта и после там трябва да чакате да си преинсталирате телефона, извинете ме, и там още по-трудни неща. И аз не направих точно така. Аз няма да кажа на никой как направих, защото е много сложно и да обясня няма да разберете. С помощта на... няма да кажа на какво. Ха-ха-ха, трол. Всъщност какъв трол е? За какъв трол говоря? Сега да си направим една кирка. О! Честа, какво има вътре? Записам това. Може да си направим генератор за кобал. Стоун. Но хора, първо покупам с кирката. Но първо трябва да взема дърта. Дърта трябва да взема. Неправилен български говорим. Да, дърта. После пак по същата система и ще го вземем дърта. Толкова дрът ще ми стига. Бай-бай! Затова сега ще направим ето така, хора. О, не, ще ми трябва още едно блокче. Добре, явно това ще е за вода. Да, това ще е за вода. Защото ако слова лавата тук, това ще запали честа и крафтинг тейбъла. А ние не искаме да става така, нали? Казах, нали? Да. За това да сложим водата ето тук. И сега идеалният момент да ви покажа как се прави генератор. Слагаме от другата. Хора, важното нещо е, че ако не направим тази дупка под водата, няма да стане кобъл. Стоун. Фелнахме ли? Не. Не сме го фелнали, ама за малко да паднем. Да. Чекира. И сега ще взема кобъла. Не с това, с това. Да, те са два малки острова. Не. И да, хора, аз извън кадър ще събера малко кобъл и ще се очакваме в втория епизод, да. Не. Така се подпалиха, толкова не съм тъп. Хора, да. Не трябва да се подпалвате. Това ма е сбута.
хора, лаги на гъс, FPS-а. Явно от самия мап лаги. Ооо, шит. Не трябваше да сменям версията. Там това версия. Нямам читове, за да направя това отдолу само. И за да продължа. Не, бъгнах се. Видяхте? Още малко хубаво да се съберем. Не, хора, ще умрем. На 2 сърца сме. На peaceful ли сме, искам да разбера. Не! Хора, това го фейлнахме. Сега трябва да се пустим на креатив, хора, и това е гадно. Защото че няма да стане по друг начин. Ще извинете ма, хора, за това, но трябва да се пуснем на креатив. Съжалявам, хора, но няма как иначе. Няма как. Направили са го под вода. Поне да го бях направили, направо да умираме. О, шит. Къщата ми. Аз го минах Скайблока. И затова ви казах, че се разгородих всичко. Базата направо. Да си казваме, защото това е базата. Родени сме там, значи родното не. Да. Отдел знам някакво. Пускам се на пуско. Хора, извинете ма за чита, но сега не можеше да умра. Не можеше. Паднах във вода. Виждате, човека не го е направил на флат. Той си е написал някакъв свит. За такова. Той си е написал някакъв свит за океан. И да. Това общо за. Човек се... За какво слах долу, толкова съм тъпо. Аре, да има двойно. Много съм тъп на Skyblock. Но не е в света. Ехо, да ми забравя, че съм много добър на Minecraft. О, 3 саплинга. Ще го ставя в чест. То генератор ще направя. Ще си взема само бърганата кирка, защото повече вече ме страх. И тази век ме болен съм, както казах. Не съм казал. Но мисля, че казах. И да, хора, сега ще посъберем малко. Не изгоря. Трябва да направим half swap, за да... затова си взех само кип. Хора, ще оставим мото бей, защото в момента е прекалено ценно. Ама прекалено. Всъщност сява ли дъжд, за какво да не си сложа сапката? Да, точно съм тук. Хора, завихме за това да сега в коментарите сигурно ще пишете. Че само казваш, че си тъп, ама не си тъп. Не съм тъп, казвам само така. В играта малко има някакъв. Това да не говорим за това. Говорим за дефиниция. Като мен. Да. Като мен. Като мен. Като мен. И сега не знам какво стана. И да, хора, сега ще ви обясня какво стана с World in Jar. Да, World in Jar. Ще ви обясня какво стана. Умрях
и после ми се загуби света, но не се загубил, аз ще го бекъпна, това не е проблем. Всичко там, какво съм направил, ще се върне. И да, поредицата ще се върна, не са притеснявайте. Може да е след седмица, даже 2 седмици, но ще се върна, да знаете. World на Java не съм играл на Pocket Edition, никога сам на компа, ритма. Да. Аз бях почнал на компа една поредица за такова. Поредица без никакъв звук буквално. Изключих си аудиото, включих аудиото на играта и да. И аз тогава снимах с Bandicam, сега снимах с Bandicam, но компа ритма. Не знам дали мога да го изправя, но не мисля да ръчкам, затова че няма се прави. И да, хора, в втория епизод ще идем на втория остров, сега малко ще оградим. И да, това ще е първи епизод. Ще съберем малко камъни. И после във втория епизод направих нещо, което не правих. Извините ми, хора. И за другия епизод ще оправя FPS. Съжалявам. FPS дропа е ужасен. Направо на мен ми е ужасно. Не мислете, че е само на вас. От дъжда е, знам, но не мога да спра на тази версия, съжалявам. То, какво да съжалявам, аз не мога. Няма как. Няма читове на тази версия. И да, толкова с камъни ще стигнат. Ето по-градим малко. Айде, камъните сгорят. Но направя скоро е така, че да не горят камъните. И много тогава ми се играеше с Skyblock. И са ханих се. Но първо да се включа на тази версия, защото ми се играеше точно този мап. Мапа е хубав, да. Не съм го правил аз. Изтеглих си, както ви казах, от MCPE. Аз там изобщо не ползвам хата. Сам стеглям мапве, текстури, модове там. Ама аз имам блок лаунчер. Не про версията. Имах про версията, но преинсталирах телефона. Така че да. Хора, просто какво? Само кирката е изгоряла. Какво? Ми супер, ари. Да не се оплакваме. Що ми само кирката, значи сме добре. Не сме чак толкова добре, ама другия път ще оправя FPS дропа. Се намаля чак толкова с качеството. И може да смена рекордера, ако ми прави проблеми. Чапа да го сменям, на рекордера си е хубав. Не, това е копче мога да го махна, ама не искам. Защото трябва да скроваме и така, да ми се вижда и това. И за това. И там да спирам клипа. Снимах... Ако някой... да, сега да кажа, ако някой иска реклама, просто да ми каже. Да ми каже. Сега си правя просто една пътечка. Другия епизод ще я довърша. Да. И ще разберем какво има в 6-та. Обещавам ви. И за сега, чао хора. Клипът ще се едитва доста време. Напишете в коментарите дали искате реклама. Ако искате реклама, трябва да се абонирате за мен. И да кажа на оня с каквото. Не знам. Където ми пише на клипа с овцата Фантом и Pro Gamer. Да, оня клип ма по-стари. Един с... Пише ми, че има кракната версия на Майнкрафт. Аз съм я ползвал. Ама аз нека да му обясня,
Това беше на таблета, купената ми версия. И той сега почва да ми спами. Моля, обяснете му да млъкне и да спре. Да, хора. Се видим следващия клип. Чао. Не, искам да кажа още нещо. Харесайте клипа. Ако съберем... Кирката! Не е паднала! Хора, да. Не трябваше да спирам клипа. Да, хора. Се видим следващия епизод. Чао. Харесайте клипа, абонирайте се. Те видим следващия. Чао. Ха-ха-ха-ха-ха.